Така, следваща ни среща. Те са първо приятели, после годеници, после направиха не една, а две сватби и сега на лице е логичното продължение. Очакват своя първи наследник. Става въпрос за актьорското семейство на Бернарда Береано и съпругът ти Сотир Мелев. Рапе Ева вече е при тях, за да ни каже планирано или изненадващо бебето и нещо, което на мен ми е много интересно днес, а именно как вечната какалара ще стане баба. Аз сега не знам как да обявявам вече. Като кака, след като стане баба, не знам, но ще трябва да го преодолея някак си. Здравейте! Добро утро и от мен. Да, аз вече съм с Бернарда и Сотир Мелев, както те самите ми казаха. Как сте, млади и бъдещи родители? Много сме добре. Вчера си имал рожден ден. Да, празнувахме го само двамата реално. Така ли? Защото аз, доколкото знам, ние с тебе се познаваме от доста време, защото сме от един випуск в Надфис. И ти си го празнуваше преди много, много бурно. А сега? Ами да, но сега имаме малко по-различен център и решихме да сме леко по-пенсионерски настроени. И ходихте на вечеря. Да. Колко си легнахте? Рано, защото все пак днес сте на интервю. Да, раничко. Да, наистина. Как си, Бернарда? В шестия месец вече си влязва. Много добре, много щастлива и много спокойна. Всъщност, вие, това очаквано бебе ли беше или беше бебе изненада? Ами, по-скоро бих казала, че си беше очаквано бебе. Ние така, новогодишното ни пожелание беше точно това. И всъщност си дойде абсолютно очаквано и с нетърпение. А ти, Сотире, как реагира, когато разбра, че ще ставаш баща? Всъщност, я разкажи как му каза. Ами то беше много смешно, защото ние бяхме вкъщи и на мен ми закъсняваше. Ясно е, че така разбираш. Обаче аз абсолютно до последно отричах, че е възможно да съм забременяла. И бях такава, не, ще ми дойде, няма. Не може да съм забременяла. И всъщност един тест на шега направихме, който пък се оказаха две чертички, които ние до последно не вярвахме и такива даже не се радвахме, защото... Те, нали са такива бледи? И ти ги гледаш, сега чакаш, ще стане ли по-тъмно, няма ли да стане по-тъмно? И седим и се чудим. И до последно не вярвахме, докато корема не почна да расте и вече е сигурно, че съм бременна. Да, виждам, да, сигурност тя е бременна. Как е Лара вече, настояща баба Лара, как го прие? А тя откачи и двете ни майки толкова много го чакаха. Имам чувството, че доста повече от нас се вълнуваха и чакаха. Да. Искате ли сега да ви изненадам? Как? Знам, че майка ти е в Рим в момента. Тя затова не е тук с нас. И от Рим ли? И от Рим ли успя? Така че сега ще ви пусне едно видео на моя телефон. Добре. С поздрав от баба Лара. О, баба Лара. Моля да го пуснем. Така да гледаме. Здравейте от Рим. Да, не е сега това, което виждате в момента, наистина, въпреки че е 40 градуса, въпреки че е началото на септември, всички в Рим чакат Коледа. Вече има коледна украса, даже чакат Нова година, а някои, по-нетърпеливи, чакат и малко след Нова година, когато кака ще стане баба. Искам да поздравя вашите гости в студиото и да им кажа, че търпение. Последните месеци е най-тегаво, много се чака, но като знаеш защо го правиш, Бенджи, като знаеш, че го правиш за мое добро, ще мога аз най-накрая да гушна едно сладко бебе и тържествено да излеза на площада и да крещя с пълно гърло, че какичка вече е бабичка. Ако знаете, най-трудно ми беше да пазя тайна. Да мълча, защото в началото на никой не се казва, аз искам да излезе и да викам така, както викам тук в целия Рим. Ей, хо! Ще си чакам бебето! И не само аз. И всички в Рим. Поздравявам гостите, поздравявам Деси, поздравявам Сашо, поздравявам всички баби по света. Аз и дядо Коле. Не, той беше малко по-встрани. Ето го моичкия. Гледай. С тая разлика, че той цял живот е дядо. Аз, баба. Айде, поздрави. Ще дочакаме ни. Малко търпение му трябва само. Баба Лара. Да. Надявам се, че съм ви зарадвала. Е, разбира се. Много, да. Баба Лара каза, че едно от най-трудните неща на нея е било да пази тайна. Така. Да, тя не е лесна с тайните. Така ли? Но да. Искам ти кажа, че го е успяла да го запази. Да. Защото никой
не разбра, и аз самата не разбрах. За вас трудно ли беше да пазите тази тайна? Ми трудно беше, да. Айде, за нея може би много повече. Да, за тебе си... какво толкова трудно беше? Еми, да, да, тя трябва да се крие. Аз някакси доста по-лесно минах между капките. Да. Да. И сега, защото ти си все пак, ние сме колеги актьори, нека да се разхожим, защото малко трябва да изпратим и за репетиция. Сотирас, доколкото знам, имаш скоро премиера. А ти обаче сега, преди да разберем коя е премиерата, Бернарда, като актриса, не ти ли е малко, как да кажа, трудно с това, че ще трябва да се откажеш за поне една-две години от театъра? Охо, не, нямам такова намерение да се отказвам за една-две години. Ние сме млади родители, ще бъдем млади родители. Идеята е общо взето живот и здраве до последно да играя. Каквото е възможно, защото в някакъв момент и корема ми доста ще ме издава и има роли, които някак си секси мацката с корем не върви. Но общо взето идеята ми е бързичко след като родя да се върна и да стоя възможно най-дълго в представленията, докато мога. Като общо взето времето ще покаже, но това са ми намеренията. Естествено, гледам и да се радвам на момента сега и да не... Естествено. Да, да не гледам за само да... За второ дете ли вече? Не, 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 да се роди първото. И още първото го чакате. Не, по-поедно. Не, нищо да има. Кай, според мен ще дойде и второ. Сатира в сатирата, доколкото разбрах, репетираш. Да, това ми е първия сезон в сатиричния театър. Започвам го... С така трепет и с голямо очакване. Репетираме в момента с Бойка Велкова. Mm-hmm. Тя е режисьор на едно представление на Съмърсет Моаме пиесата. Очарователни грешници се казва. Първи, втори и трети октомври са ни премиерните дати. Каня зрителите да заповядат. Много хубав процес и мисля, че и много хубаво представление ще се получи. Да го гледам и ще направя интервю сигурно. Но премиерното дете, кога? Кога ще бъде премиерата на вашето дете? Кога се очаква? Ами очаква се началото на януари, след нова година идва нещо ново и много вълнуващо за нас. Първо за нас ще бъде. Аз ще го видя първо това дете, нали? Добре, Рая ще го види първо. Ето, видяхте ли, изпросих си го. Благодаря ви много. Прекрасни сте. Успешна репетиция, успешна премиера и аз ще съм с теб. Ние ще се виждаме. Да, ние сме си. Вижда. Имаме да играем Майстора и Маргарита. Заповядайте го да го гледате. Да, към студиото Деси Сашо.